Ако говорим за мечти, нещо ново, което ще започне да се случва в театъра, всъщност е създаването на един бъдещ музей на кукленото изкуство, интерактивен, съвременен, уникален музей на старозагорското куклено изкуство, на българското и на световното, защото той ще има възможност да кани готови изложби външни, да гостуват известно време при нас. Сега започваме първи стъпки по проекта, т.е. от следващата година това е новина, както казвам, вече в двора няма да бъде такъв, каквото го познават хората. Т.е. няма да бъде така, да има заведение, което да посреща майките и децата. Приключвате с тази дейност? Приключваме с това. Т.е. ви бяхте наемодатели? Точно, да, точно така. Ние бяхме наемодатели, имахме наематели, още ги имаме, работим много добре с тях, слава Богу. Но театъра се развива в друга посока и това са едни естествени процеси. Ние просто вървим след това. Когато едно дете започне да расте, да се развива, да трупа повече знания и умения, ти просто вървиш след неговото развитие и му помагаш. Също става и с театъра. Да. Когато сме стигнали на такова ниво, вече театъра изисква като културен институт да има още нещо до себе си в това нашето пространство, за да се превърне в един истински духовен център на Стара Загора, който ще може да привлича и туристи от цяла България, ще идват, гарантирам ви, защото музея няма да бъде, както ще го представяме, традиционния музей с експонатите и с написаните информация за... Така, да. Да, ще има и такива статични експозиции, но основно ще бъдат с новите дигитални системи изображения, с виртуалната реалност, с тия очила, които ги познаваме от конгломерат, които ги ползвахме в Пиеро, дето гостува тогава тази инсталация. Т.е. той ще бъде един съвременен музей, който надявам се да бъде една от най-големите атракции тук в Централна България. Да, и да допълним, че също там ще направим една сериозна реконструкция на лятната сцена с опция тя да бъде и закрита, да може да работи целогодишно. Там ще направим ателиета за изработване на кукли. Т.е. една... Цялата тази площ, има... която беше търговска сега. Точно така. Я вземате и я превръщате в музей на кукленото изкуство. Да, така го наричаме, но то няма да бъде музей в чистата му форма. То ще бъде един духовен център, който така ми звучи като интерактивен нещо. Точно. Да, точно. С сценично изкуство, може би. Не знам ще как. Се случват чудни неща. Няма още заглавие. Те ще имат... Да, още не сме... Не само няма заглавие, ние тепърва ще обявим конкурс за проект. Което считаме, че най-доброто в днешно време не да възложим на конкретно на определено, да направим конкурс и мисля, че това ще провокира... Най-добрата концепция да спечели от точно. Да, точно така. Въпросът е кой ще избира обаче? Еми ще... Вие? Ще, вероятно, не само ние, в никакъв случай. Да. Задължително експерти. Трябва да има комисия експерти, от специалисти. Да. Комисия от специалисти ще избере най-добрия проект, когато вече се явят кандидати.